Здравейте, приятели! Празниците свършиха и е време да поработим малко повече. За съжаление, някои не разбраха какви са подборите ми за видеята, които публикувам, но на мене това не ми пречи. Напротив, реших да продължа с двойно по-голямо желание и патос. Затова реших, освен да давам правни съвети на гражданите, да ви сигнализирам и информирам за някои нередности в съдебната система, с които лично аз съм се сблъскала. Искам да заявя, че аз ги определям за нередности. Не ангажирам абсолютно никой с моето мнение, както и ви гарантирам, че това си е лично мое мнение. Заставам зад него с името си. Вече вие ще прецените дали това, което ще ви кажа, е така. Днес искам да ви информирам за първото нещо, което не мога да го степенувам по важност, но понеже скоро го разбрах, така искам да го споделя с вас. Не знам дали знаете, но освен частни съдебни изпълнители, към съдебна система има Държавна съдебна изпълнителна служба. Тя е към районните съдилища. С изненада установих, че таксите на съда, които гражданите не са заплатили в срок, се дава за събиране не на Държавна съдебната изпълнителна служба, а на частните съдебни изпълнители. Считам, че това е абсолютно нередно. Най-малкото излиза, че съда сам не вярва на себе си. Съда вместо дори да ни агитира да използваме неговите услуги, самия съд дава за събиране собствените си такси на частните съдебни изпълнители. При положение, че има такава служба, има служители, вместо да ги ангажира, извинявайте, обаче ако са решили да закрият тази служба, нека я закрият. Не може едновременно тя да съществува, нека направят държавни съдебни изпълнители съдии и всичко ще бъде наред. Отделно съда, за да се съберат тези такси, най-вероятно плаща от собствения си бюджет на частните съдебни изпълнители таксите. Което пък ми е много интересно как става. Другото много интересно е какъв е критерия да се избират частните съдебни изпълнители. Кои са те? Разбира се, аз се позаинтересувах, казаха ми, че това става с така нареченото джуркане, т.е. чрез компютър случайно се избират. Ние по-риските адвокати имахме желание да ни бъде сложена една машина за вода в фоайето на съда и ни казаха, че не може, защото трябва да бъде направена обществена поръчка за машината за вода. Не знам обаче дали не трябва за таксите, които се събират от частни съдебни изпълнители, самите те да кандидатстват с обществена поръчка за тях, която все пак ще има някакъв ясен критерий, кой точно е избран. Отделно съда може да си прави чрез така нареченото джуркане, да си избира съдиите, които да гледат неговите дела, но не може да, чрез така нареченото джуркане, да джурка и всички останали. То по тази логика утре може и тотото да почне да тегли. Така че за мен това е абсолютно нередно. Отделно, представете си в каква ситуация попадаме, тъй като аз работя в Пловдив. Излиза, че Пловдивски окръжен съд, примерно, ще ми бъде едновременно взискател по някакво изпълнително дело и кредитор, нали? И ако искам да обжалвам действията на частния съдебен изпълнител, трябва да ги обжалвам пред Пловдивски окръжен съд. Излиза, че съдът ще бъде едновременно и кредитора и ще се произнася по жалбата на длъжника. Което, извинявайте, но няма ли някакъв конфликт на интереси? То просто дори не е редно. Дори да не си юрист, то не е... То от общочовешка гледна точка е очевадно, че не е редно. Камо ли ние да работим по този начин. Така че исках да ви уведомя за това. Нещо, с което ние адвокатите се сблъскваме и с което, за съжаление, трябва да работим. Благодаря.